Здравейте хора! Аз съм Драв 3 от Коти Wargaming. Тук И сме с мен е Пулс. Тихо е. Тук сме са Pulse Incredible Gaming Brotherhoods. Нали така беше? Или Brotherhoods? Не, това е една махала, не съм много. И Христо Стоичков. Така, Христо всичко бат геш. И А енемите. таинствено има Тук един с нас човек са в дискусията, който седи и слуша само. Доктайс и... Пингвин някакъв. Опевун. Опегвун. И виждате Раптора вкара 40 лева за един скин само, както вече знаете. Тихо. Човек с излишни пари, виждаме на нещо. Според иконката са поне 80. 80. Ето един умен човек. Мен ма тролнаха, че ще ми купат Супер Марио Сона. Супер Марио. Не Супер Мариото, DJ-а. Века спорти колкото Пепен кред прецака всичко. Коза. си извара. Не, аз обичам кози. Студенти, Имам като се страда, буташ бе. върху теб да... Не ми по какви сте сексуалните желания, ама нямам клип в момента. Крета е козар, той като си идва на село и по цял ден с козите по горите. Само козите като го видят и ви... Само дето в село няма да една гора, ама... Не, ми още по-лошо на обществени места, мамо. Излагате. И виждате тази игра, с легендарният Блицкранк, ще играе Блицкранк. И ще има легендарен удир. И ми е много интересно техният отбор, какъв е такъв интересен. Мидъл не бех виждал от 5 века. Това е саппорт, бе. Амумо саппорт, човек. Това е Насос Мидлен и Амумо топлен. Гей, какво става? Абе, това някакъв нов герой ли е кракбот? Кой е това? Кой? Това е... Това е год, обаче това е един него скин, който му променя името. What the fuck? Да. Случайност? Не мисла. Дали. Ще играм Феникс Дир. Ако флашнем, че минем. Добре, не мога да флашнем. По-скоро не. Ще играм Феникс Дир. Дай. Обаче ще играм Фул Танк Дир. Ето не е дано тази игра да ни върши как трябва. Дай. С тия два. Така, вземаме си W-то. Ще играм Фул Танк Дир, Рекечон 1-on-1. Ах ти как се забавихме изведнъж и двамата някакви супер слоу, motherfucker, fuck. Какво става? Или fuck. Че ти имаш 341, аз имам 350. Аз имам Феникс на... Феникс. Аз имам Сенфар на първо ляво, какво става? Мамо. What the fuck, човек? Това как мяко обаче? А това? Аз поемам лопата. Добре, тига. Какво ти издава, човек? Ти какво правиш тука? Ой, Николаузен, един некомпетентен въпрос. Защо си сада руни? Мамка му! Бипо земята с опатата! Бате, омага! сега ще изкорени тук дървите. Бате флашна. Да ми се главаш, камерите видели го. Значи... 5 минути ще трябва да седиш... Това е Катрина и с Келви от назад тази. и във втората кула, човек. Я лард. Трябва да взимаш XP Да, защо не казахте, че лапта? и 3 ларда. Едно място. Виждам, контролът е на едно ново ниво. Vision is clear, you know. Less than words. Гледай, метам си кинжала. Аз ти метам... Като. Изправи се по соп прегърдил такъв... Вие пълнахте да глебата си изядохте. Гия да глеба. Токо нали знаеш, втори лево. Знаете. Така. Айде, няма никой тук. Катерицата е при мен. Какво ти Кака казах? терица, бе? Какво ти казах, че той е с голямата глава тук? Аз с дагер. Оле, Токо, аз съм много смотан, що не взех Релик Шилда. Подсещай моят човек. Доко. И ето. Добре. Това не е... Не, човек. Това е саунд ефект. Стигаме... Всеки нормален човек би продължил да върви напред. Абе, си взех Тайгър, бе. Аз тъпли съм, бе. Ох, мамо. Не знам, не разбирам от това. Тихо. Пребах си цялото джунго. Какво правиш в него? Защо да не викна дървосекачи? Ще викна хора, внимай. Ей, ще дърпам някой. Не, тъпите миньони дойдоха да правят навалица. Бах ти тия колко агресивно играят.
То с голямото шкембе как се кефи майна. То грозния ще го дръпна, може би. Деба, изпуснах големия миньон. От известно време. Има тук някакъв тайминг. Също мро. Тук има твардове, човек. Аз се да се кефи. Тая Не, човек. Тия ме изумяват просто, бах ти лъкерите, някакви супер рандом движения. Асус има някакъв next level старт с този дагер. Между другото, Ургот е бая силен. Мада с Така боб, че е мада с раптор. картоф. Ще ни трябва хелп на ботъм. Ако Оп. обичаш. Ако No не help, no можеш. bot. Добре, що взех тайгър, бе? Тъпите миньони, защо идват всеки път, когато се кана да хукна? На така сипи му даде като агриди. О! Фаш ли Еса, са? хинзал! Еса! Фашня така. О, сложи му. Чубрица, бе, трябваше да си беше миньон. Спорт, тропка, словак. Бе, слухаш пе, аз не ми говори. Той му го каза. Нема тауна. Аз ставам момчета, лека нож. Лека. Насус няма телепорт. Ме натропи. Аз ще се правя женщина в този храст. Се прави. Невъзпитаних се. Отнеят ще изля. Ще направим дордия. Ама репорт джунгъл, Zero Gangs, Сники. Урва, Митрофит. Скръп, да. Сники. Ела, бе. Няхуй, блядь, ти сука, родил се. А? Айде, акумулатора се. Скър. Не, раптора е. Тихо, бе. До Феникс. Екзостнах дебеля. Тихо си излоснал дебеля. Ма, що екзост себе си? Бр. Blablabla. Насус няма телепорт. Официално. Имам хук, ще те излъсна, да. Ретардното кери. Готов ли си да направиш ретардно даш, ако хукне някой ретард? Бой, удари! Няма удари. Coming to the party, boys. Ах, как това му убие толкова? И не, мана. Ева майката тъпа. Просто ще ти взем гиврек. Какво е това, бе? Къв е то? Китаец. Китаец. Браво. Да ви ба майката. Ма те правят супер неадекватни движения, ботъм човек, садват му. Бакваме ли се или не? Не. Кому трудиш? Ето па дракона, някой да го спре, искате ли? Не го прави. Варнал. Мама ти иде. Идва към бота, не видях? Хинзал идва. Идва. Видео. Вие забелязахте ли, бе? Стига, трябва да почерпа нещо. Ба. Почерпи с кола. Нама разгазирана. А може ли само коката? Не. Бакваме ли се сега вече? Да. Са, да го дайвнем или да не го дайвнем? Това е въпрос. Аз ще чакам 20 секунди. Ма той хинзалото да дойде, аз имам ултимат. Трябваше да си го грам на тайгър, май. Мама ти деба, как те знам какво правиш? Ей, капут, излизай оттам, бе. Опа. That's what she said. Мах се от тука, бе. То гони всеки. Мах се от тук, ти казах. What the fuck? Да, обаче- С Насуса. Добре, обаче бяхте ви към ничего. Добре, форсихме да правя дракон. Майната. Аз ще дойда. Насус го няма. Липсва. То няма. Сълзичка за Насус. Стигна си да набуто. Джаф, къде е Насуса? Котенце. Кой прави така? Не знам.
Кой дали съм чул? Како е май? Не, това не е възможно, човек. Какво има е? Тая игра се е бъгнала, човек. Рито, апрув. Фулка ми минава между миньоните и на връщане тогава грабва миньона мен. Ладен дракон да не псувам. Чакай, дидеч. Не писва вече. Вчера няма, бе. Не виждам. Влизалото лард на дракон. Да, Чакай, това аз. буде. О, обаче и аз лардвам. That's yes, big place. That's yes, big place. Внимавай на А, ти бе. Насос няма ултимат. Хвърли бинта да видиш. Ти от имат да видиш. Той стана зъл и му. Зинзал ми гледай. Зинха. Или ми прави реда, ще ти просна йота, момче. Ако си ми нареда. Приятел, какво си ми ще правиш, бе? Шибаняк. Инкрейт. Комисионата настигна ли? Оптимист. Той с голямата го идват. Вземи си, бе. Вземи си за вас, ако искаш даже. See you later, alligator. Слагайте му на този дракон, майде. Аз пък. Повярва ли си, ма? Хинзалото трепахте ли го? Да, Добре. Той дебеле идва. оптимист. Ау, ела тук копеля. Опа. Убий дебелето. Раптор супресори. Обаче двамата не ги взехме, това е. Айде да те помагайте вече. Вземи този феникс в газа, бе, букук. Я Ау, чао на птичко, тебе. Материно. Ей, флашна. Ще еба майката на тебе. Дебеля ли? Е? Дебеля, бе. Остай. Какво Ей, става? остай. Отмъсти за смъртта ми, бе. С толкова мана. Не ми пука, отивай. Не сега. Аз ще го хукна, ще го нокъпна. Почна бягам покрай него с дъбовето. Аз имам ултимейт, бе. Той хинзал иска да ме ган. Той хинзал му пръснах магията долу. Мамо. Случай посето го екзостна обаче. Че иначе все си бе гушна бутия. Това ако бех на местото на Катерината, ще му изпара гиота. Ако става. Мамо! Вземи! Той не е събаква обаче на хавник. Кой? Дебелака. Не бе. Me so good this game. То с голямата глава той е тук. Да. No. Трябва да ми я забие в сорт това. Собака ме я забие в сорт. Ти кое имаш съм нищо. Не ларднаха тук. Ривъра. Теба путката му е да теба. Аз насранието. Да, ще ако теба. пак. Сега ще да ги видя ако правят. Или пак не Умира, ще... защо не умира да го хукна, бе? То буто може ап, аз сяде. Анас. Естествено, мой. Толкова направи нещо за манава, че. Хинзал. Нека, има ли ред в хинзалото? Нямаме. Има. Така, сипи. Сипи да си знаят. Не, то ще ме стак. Няма. Добре, може да не ме стакне, обаче нямам мана. Нищо не направим на мит. Не. Това ще късвам малко линията. Да, виж как. Не си чакам. за тук. Сока ми такъв на главата, бе. Деба. Мислех, че седи в началото на харстата малко гейдж. Айде, топ идвам. Идвам аз. Добре, обаче аз нямам мана. Нищо, аз ще го напукам. Той няма мана, ако не виж. The cycle of sucking my dick continues. You will suck, or you will die. Флашна ли? Му това хареса ли му на му? Къмбак. Айде сипваме на колата, какво чакаш? За 2 милиона. 2-2? Кой ти ги да? Спокойно, вече имам 60.
Какво имат главно роден? Какво? Какво? Silence! О, то обаче се смени, вика чакай. Олт. Викам, ко? И кой каза какво? Айде, ева, забрах, че трябва да чакам време преди да стъм. Да ти еба демиджа! Какво знаете ли? Оптимист. Не съм игнайтвал, бе. Убий Не го бе, си. не бе. Тази ми да говоря. А, Обаче то оптимист, мая, на смисъл сме джай. Ой, бе. Нищо. Нямаме опната Катерина, а няма как да паднем. Колко е опната в тимфа, че я разберем. Шиба не ургот майна. Направил тиер майна и спами всичко тук неща направи. ох. То беше лично. Готъм ги няма. Аре бе, то няма ли да идва хинзалто на топ? Ма аз го убих, ако... Отивам да ладна му, хляб съм. Аз го бит бот. Ама той е жив. Минута директ. Не, види по към стената ще ти е бомба. Аз тук ще да цяла игра са, докато не дойда да ги хлупна. Не го ще дадат. Его е. Аре бе, 1v1 me, скръпс. Така да е, 2v1 me. Убий го, бе. Как да го бия, то ме спълна за 800 милиона. Банда, нема игра. Нема игра. Бой! Не, че знам кой буска. Не, то да е сблъска. Не. Не. Пах ти луто чек. Как няма так спит? Браво, Ама ти асистент, ще ама... Де биш кембето да еба. Как толкова дебел герой се движи толкова бързо, бе? Тоест мобилити. Сигурно оптимист умри, бе. Да, кери му Верно е с мобилите, човек. Пах ти ще кембето. О, дебел. Ела без миньония. Мама ти ще еба. Да, ева, след малко ще лутна всичко. Тук. Почна лутна. Тия те... Отни го тук и тук, навсякъде отни го. Идвам на ботъмът. Абе, що ми се заби спейс? Отивайте на Дракон бързо, трябва да го спрете. Не, човек, аз просто повече блицкак не игра, почвам да мейнам тръж. Всички хора в рейндж да отиват на Дракон. Майната му на дракона. Аз съм много далеч. Какво става, приятел? Ей, Кики. Не ме харесва то. Ще направя Дракона, бе. Браво, бе. Това не е правилна варда. Токата за да багаж. Абе, човек! Мама ти ще еба сега. Смайт Vicious? Ще бе майката. Оставете го на мене. Ела ти, бе, педарашче. Не е, педал. Ако да Ела ти кажа, бе, Мобилити, манга. е. Николаузен? Help! Help! Колко пъти? Не! What the fuck, бате? А там е полиморф на мейдж. Сега. О, мага няма на за ултимейт. Не знам ти кажа две думи. Фанта иска тебе. Фак. Ето па и търята ми се, ма. Днеска ние върви на лигата играеш. Искам да гледам нещо. Как бе, имате 5-1 Катерина, сега гледай какво става. На мен не ми върви. Не мога от цела на Аз на то крак бот, аз ще му пока. Системи се Кой случват. Се тук. да си Ай, крак да. шибан бот. Да. Ти не ги... Май.
Бре, как такива айтеми бие толкова, човек? Имаш глутърстър, вече не мога да удариш толкова. Той е някакъв ургот мейн. Да, оде ще взема, момото обаче няма на за отмет, разбираш. Видиш. Тук Идвам ще на бот. направя. Не бойте се, Луда. Ние Е, как тук седи, идвам. постоянно седи между миньони, човек. Толкова много ме дразни. Сега ще я бил варда. Бягай, бягай! Аз съм малко така, повече близках не игра, това е последната игра. Дал съм ти... Ел! Да не мога да си отцел куките на им. I'm gonna get fisted. Пах, танковото човек. А некъв тук педал. То що не е натопа, бе? Майка ти идея. Има вард пак там. Има ли вард колумит? Дълдуш. Ама и така сташатите, така. Да, ева. Ай, мак съм такъв в тази игра, бе. Ако ми става тази игра, бе, ще си стрелят. И аз не знам, аз не мога да си отцел куките, бе, човек. Кога ми се случва на мен с Блицкранк, не Абе, максвам Феникс и Тайгър, това е по-напустя. Мизерната игра, А човек. трябва да максне търтъл, че ме не бе демидж. Пах. Потенциал с гулмайна. Резко. Дропваме Мале, само. то колко го наточи той Йорик, брат. Става лопата, човек. Сумиша става. Не, аз накрая ще почна да билдвам като Ургот, човек. Поне аз да бия като него. Версията с 100 бруталайзър нормално. Максвам Тайгър, при положение, че не бил замадал сега. Така си пин. Help, help! I'm gonna get fisted. Thank you. Let's be friends. Ноп. Много. Ела, бе, капуто. Сега ти кажа аз на тебе. Ай, комбо пределя. Яде ми. Пин, брато. Не. Добре, Торгот ме изумява, човек. Той е толкова неадекватен, че аз не мога да преценя какво ще направя, човек. Аз идвам на бот. Толкова неадекватно играе човек, че... Трябва ми 40 гол. Този насус може да те стакне. Ще ме стакне друг път. Виж, ако ме логи, може да ме стакне. Виж го, човек, гледай. Кой ще тръгне нататък? Кой? Той върви се бута в стената, човек. Оптимист. Ах ти неадекватния пич, майната вътре си. Аз съм Съм на бот. свикнал да играя срещу такива ретарди, човек. Удир, идвам да те спася. Дур. Мама ти. Добре, де. Няма мама ти ще е бъде бела. Ще ме правиш да тук, ще ме правиш. Пах, честник потенциал имат флакни зал. Пах ти ме загубя. Аз ще билдна такова, как му беше името, и ще ти връщам демидж, теба майката. Джабока, що бие мен, бе? Идвам на мид. Сипи му! Ето е, голяма гла. Много рано му зипа. Николаузен на тука на... Николаузе. От Хургаза. Ома гъй ти ли? Ай, това лу колко е? 1-4. Чай Теба да ми мърда ще бъде Блюбов. Сложи! Раптор, ладно съм те Блюбов, да си знаеш.
Абе, ние имаме 18 кила и 8 са мои. 6 Мама съм ти шеба. Мамка ти шеба. Другото как му отне шеба. Не, се баш, ти си удирли, бе. Ела тук е путко. Бразърс? Или Брейзърс? Брейнзърс. Или... Или Blazers. Аз не знам порно сайтове. Раптора, М. къде ще удирли в този ургот? Къде си? Ти очи, то ще ме направи на путка, бе. Ти си на майна, сега затова ти го върнах ти. Оле, ще направиш на путка, ще направиш. Вие са On my оптимисти. way. Катерината пътува. Има... Аз съм Джамайката, брат. Може. Все пак съм черен. Нищо не се знае. Трябва ми демидж. Малко расистко. Той е, бе. И какво Отива. той е? Той е като оня. Аз идвам. В смисъл, трябва А сега най-нахално ще да пак да лапне. Аз ордно. Аз отивам да не Реви мама ти да е, ще ревеш. Добре, идвам на... Ей тука. Добре, бе, толкова, той се подиграва с теб, човек. прави го на путка. Мама ти шеба. Що флашна, бе? Какво стана, симпатяго? Ей, ето, аз не съм имал това за маната, брат. Не съм имал фрозна харта, умри, бе. Аз съм тук, бий се. Лулу! Идват за вас хинзалото и още хора. Какво стана, бе, дебелак? Бием се, Нямам идем. магии. Ако умрем тука, губим игра. Сега идвам да им скоча. Браво. Ще ма правиш ти. На врата. Какво става? На вратът. Ой, кучето! Who let the dogs out? Флаш. Много мана. Who let the dogs Ей, мога out? да хулкне някой сега, чакай. Чакай. Ей, оцелях. Колко съм добър човек. Дима. Ние сме машини. О, ние ще бием ли, бе? Ела, бе. Правете ето това. Тихо, бе. Няма кръв за това. Аз се изчезвам. On my way. Форик. Батьори, започваме. Да. Кой бие то, бе? А? Сигурно някой лард. Кое бе? Представяш. Ти представи си, Дракула, да можеш такова лардове, брат. Това ще да е пател пето. Те му тегло. Ще да го нерфят, защото ще да е гейско. Биеше ми гула. Така е на максимум търтала, бе. Мама ти е пак. Твоята горска мама. Отивай си при Кристофър Робин. То няма да ходим ботам. Айт, я то. Чакай, тук има тлард. Оли, тия идват. Тия са бият. Ебе, аз отнал ли съм си? О, кеф ми, убиха ме. Чел! Нямам какво повече направя. Аре бе! Бити се. Не, тази остана така на една плунка. Бити се, ви казвам, бе. Айде, раптор. Къде ще ходиш, бе? Мамка ти шайба. Здраве, лате. Да се бъзи късменото дето. Vagina Destroyer. И пак си дигнах мечката. Мама ти е. Сетих се, трябва да интервюираме Джорджано. Точно така. Това ще дигна парите. Няма от. Айде да бием кучето. Аре, бе! Yes! Айде. Доги, лоф. Браво!
Давай ботом, давай ботом, давай ботом. О, прател, ко става? Не, кръв ботъм ще ходим. Абе, милионите да изчистим. Power Гудур. Зук. Ще бягаш студир, ей. Ма прашна путка ще направи. Идва тая, тук. Сипваме му, сипваме му. Тук 4 слоя. Сипвам ти бе. Не, много Сипи му ми бе. А сега на то му сипи. Как е то? Help! I'm gonna get pissed. Хопа! Ама чакай, аз съм на макс позиция. Пак това. Трябва да си игра мас офензив. Мали ще му своя лицето. Лицето е Добре, лошо. какво е това са? Някакви измислени CZ-та по 15 секунди. О, как му боли ръката, брат. И тярки, колко съм ги напомпал направо. Колко чеки правиш на ден? Бах ти животното, че колко са сета толкова. Почвам сутрин и свършам чак вечер. Мамо. Обаче, Йорика ни... Мъчение. Топка, Да. я обясни какво става като си легнеш. Мали. Стабил. Бело ми е някакво. Да? За тавана, дето удря горе. Рикошира. Ама е така от стена в стена и излиза през вратата. А, така. Нема премръсни се. Асансьора, Ама, тя е по-бързо. вика си асансьора, излиза от блока и да. Много обаче, вика си асансьор. Така яла тука бе. Така се Айде вика да с... пием насос, искате ли, приятели? Още други. Да не изтребя. Приятели! Такоп нас. О, флашна. Ей, Колега, язък че флашна, бат. колега, идваме, колега. Аз напълно. Ама ти Искам да го убия аз! Ноп. Смайтед. Що не ми го остави? Що смайт? Хо. Не ме остави. Не ме остави. Бат стане, нема никой. Я, барончо. Чакай да го арна. Я така две думи, бе. Кой е орна? Ей, кой си ти? Друг. Гей, тук няма никой. Мумото, виж къде се заплатило. Абе, твоята мама, аз не бегава, цялата гора си обрал, бе. Какво направих? Маля вместо 4 натиснах 3. Нека ми е рождена. Бах ти на хауните, майна! Изчистих един арте, служиха два. И сега ще умра. Не. Не, спасете пералнята. Пералнята, брат. Первол. Тая клавиатура. Той я прави хватки. То прави... О, джукс, братле! Ей, какво става? Мамо, аз ще ти взем гьота на теб. Николаузен отнал съм те. Тъй, че дори сте смъртта. Мумото, като го Ще идем помогна на вижте то. колко му голяма главата. Филмар. Филмар! Боб Марли. Ела, боцман. Ботман. Вземи то, тайгър! Аре бе. Къде се съдва, ще ти дига Ще това. ти скопая гроб, приятелю, пералня. Типа си се живи. Ей, 6 човек. Нига. Рапторе, аз си ги барнава, съм ти чупил краката, човек. викаш да ги не барам ли? Чи, ти коста са. Еса, чакай. Адал. Чакай. Кой ми трябва? Magic Resistance, нали? Аз не ги пипам, брат, те сами мират. Гледай какво става, сами измират. Аре, дракон. What a Само shame. преба само фарма, поне да беше ги взел, не ги уействаш. И това ще направя сега. Мали. Майка ти? Хо. Защо Катерината да имаше 10 така на вече, а сега има 5? Що на кадър? Шигувам се, бе. Ей, някакъв дракон тук. Гена го еба! Какво става тук? Не, аз бегам от тук. Умирай съм. Не покажете с любов, яки бу. Кой го метна този път? път? Без мен, човек. Не, тя просто е грозно, човек. Къде там бягате? Сега да спаси Йорик ли, да не го ли спаса? Не, други път. Конкретно подиграва с мен, човек. Нека да продължим разходката си с Сибир. С ял. Гека ми го взе! Ще те атакуват. Искаш, ама нема. О, видя ли, бе? Той се дава ще помилиони, аз го дръпнах. Оли, това насос е, човек. Аз мисля, че е някакъв нашите и се връщам.
Много съм слонът. Абе, Ще афъка да гледам се, ако го вземеш, то ти ема афъка. И не се шегувам. От ти ема афъка. Не дей го. Опа, защо ме заеба? Виж, Мама ти котренцето мръсна си. Абе, защо? Не. Няма какво да направи, че Той. той има инфинити. Кое е това, бе? Сега ще му го взем. Фините кои 5 лева, виж на колко го оставихме. Сега ще му го взем, ще го бъхме в фините. Май, вижте на топ какъв лейф има просто. Той е рък, затова е там. Какъв лейф. Цунами, бе? То седи само с дух, че те спами. Едното не е умрял, той спами друго. Мислех, че флаша ще го обърка. Вижте за изолко приятел. Аз пък мисля, че флаша ще го убие. И само се чува. Сега какво трябва да си взем бут от него, какво? Тактично тропаме под копчета, че. Това ти взема шампион. Идвам раптор. Ела ти изгора задника, бе. Оптимист. Насо между другото бяга зад мен. Ела. Къци. Къцка. Къци. Къци. Изгори, бе. Изгори флада, бе. Е на теб дебела. Йорик, гот. Учи бях аз обаче. Ей, сега съм... Няма защо да ми благодариш. Не. Оценява се. Приемам кредитни карти. Човек. Това беше киберзабавно, човек. За какво си бил? Аз съм танк. Аз съм танка на отбора, човек. Погледни къв съм танк. Аз съм машина, бе, човек. Аз с тия ръки, човек, гледа какво прави. Аз съм машина. Бас си големите. Лей! Какво е му? Някакъв... Абе, Рече му едно. Опа. бегай сега долу на. Карал пи. Браво, браво, Тебе, не убиваш невинни хора. Много похвално. Деба, майка му, деба. Росене! Ти се източим на веждите. Има ли Росен тук? Не. Добре. Росене! Айде. Един е с лопата, другия с... Каквото е това? Дъки. Пръчка. А не, да се сбиете на бота, аз не ми пречи. Мата нямам Trinity Force, мамо. Росене, ти се източим на веждите, бе. Приятел, спри. Спри ти казвам, бе. Ще ма правиш, ще напутка, ще ма правиш. Бе, брат. Кой бе? Йорика, гледай какво прави. Виж се Одира какво прави. А вижте Хензалото какво прави. О. Вижте ме мен! Не, гледайте мен, вижте как се предвиждам към Хинзалото. Колко съм симпатичен. Ходиш като бад бой. Чао. Йорика умря. Съжалявам, батюри. Обаче ние влизаме в базата, някакви некарани. Парал. Милиони нямаш ли се? Само 180. И 4 на лъжи. Ми даде, 180. Мама ти ще Право е. да. Не взехме, да? Сам. Искам някой да ги стънни, аз не скочи да ги сбия. Хаштаг, ние имаме... Време, че нямаме стън. ЦЦ. Как нямаме стънове? Удир, Ооо, този Не, лъж типа. Това е по-точен от мен. удир, комат мембро. Опа. Легзук. Сега ще им кам две думи. Ко става, приятели? Елата, бе. Спокойно, момчета, идвам. Ела, батман сус. Пичо, аз умрях. Къв си ти, бе? Сбити. Оставете му пентата. Абе, кой ми се пентичката? Май бех аз. Кеф ми е. Аз. Кеф ми е.
Ей, Петра. Ей, за малко пента на човек. Абе, Само- ма, Важно е, че спечелим. Ей, нов пет, да, вуртах. Open the gates. Диги. Рапторе, не дай тънки, виж бот лена. 2 лева минат. Много ми пука, че тънка. Мирите сега! Ей, стихна. Припомпвам. Става, приятел. Ел Е, се. Давай, чакайте аз да дойда, майна. И това беше от този клип. Няма се да е харесал. Мога чао. Изчакайте да кажа чао. Бах ти! Показа ли Викторито? Да, Yes. казвайте чао. И Викторито видяхме вече. Казвайте си чао, Аз казах,